Чувствали ли сте се някога манипулирани, но не можете да разберете как точно се е случило? Време е да разкрием тъмните техники на психологическата манипулация. Започваме с газлайтинг, когато някой систематично ви кара да се съмнявате в собствената си реалност. Чувствате се объркани и несигурни, сякаш губите разсъдъка си. След това има техника като любовна бомбардировка, когато някой ви обсипва с внимание и ласкателства, само за да ви контролира по-късно. Трудно е да разберете истинските им намерения, докато вече не сте в капана им. Не пропускайте манипулацията чрез вина, когато ви карат да се чувствате отговорни за техните проблеми или неуспехи. Чувствате се виновни и отговорни за тяхното щастие. Нека не забравяме социалното доказателство, използването на групов натиск и популярност, за да ви убедят да направите нещо, което иначе не бихте направили. Виждате всички около вас да се поддават и се чувствате принудени да последвате примера им. И накрая, техниката на изолация, когато ви откъсват от приятелите и семейството ви, за да ви направят по-зависими от тях. Постепенно губите подкрепата на близките си и се оказвате в зависимост само от манипулатора. Всеки един от тези методи е мощен инструмент в арсенала на манипулатора. Разпознайте ги и се научете да се защитавате.